В бюджета за тази година държавата не е заложила средства за храна на бежанците. Въпреки че се хранят по два пъти на ден вместо по три, средствата за храна пак няма да стигат, тъй като държавата е определила сума в размер на 6,6 милиона лева, от които 4,3 милиона са за заплати на държавните служители в агенцията. Издръжката е крайно минимална, а за основни капиталови разходи има едва 230 хиляди лева заложени. Това значи, че агенцията не само за храна са необходими пари, но са необходими пари и за обучение, и за преподаватели, и за преводачи. Не са заложени пари в бюджета в един значително голям размер, в милиони левове, над 10 милиона лева не са заложени в бюджета от предния кабинет. Освен липсата на бюджет за тази година, липсващи средства ще се търсят и за 2013 и 2014 година. В момента тече одит на разходваните тогава пари. Не се поддържа реда и хигиената в жилищните сгради и районите, като придобитата материална база за една година се руши жестоко. Назначения кухненски персонал, настанители и поддържа състав са крайно недостатъчни, а търсещи закрила не се включват активно в поддържането на реда и хигиената. Занижение и недостатъчно ефективен е контролът за ползване на материалните ресурси в териториалните поделения на Държавната агенция за бежанците. И не на последно място са извършени редица некачествени ремонти по сградния фонд в Държавната агенция за бежанците, и по тези ремонти в момента са при нас сертификатори и аудитиращи органи, а също така не е тайна, има и три досъдебни производства за 2014 година по тези констатации. Въпреки недостигът на средства обаче, агенцията за бежанците ще открие два нови бежански лагера. Най-вероятно центровите ще бъдат стари казарми в Южна България. Казаков обаче категорично отказа да каже къде конкретно ще са те, заради опасност от протестни действия на местното население.